Здравейте, другари и другарки! Днес се навършва 144 години от раждането на човека, който пръв управлява Народната република. Човека, който с помощта на народа положи основите на новия светъл и успешен строй. А това е именно Георги Димитров. По случай негова 144 годишнина, екипът на СМБК ще излъчи филма за Георги Димитров "Страници от един велик живот". Две години преминаха, откак не съм бил на българска земя. Вие няма да се съмнявате, ако ви кажа, че през всичкото това време, където и да съм бил, с каквото и да съм се занимавал, никога, нито за момент, аз не съм преставал да мисля и да работя за своя, за българския народ, за неговото бъдеще, за неговото щастие и благоденствие. Майката. Родината. България, 1882 година. През 1886 година от Радомир в София се пресели семейството на Димитър и Парашкева Михайлови и намери пристан в сиромашкия Ючбунар. Хората воюваха с незгодите. 12 годишен Георги Димитров стана печатарски работник. Негови учители бяха Благоев, Ботев, Чернишевски. Аз си поставих за цел да бъда твърд и издръжлив, безстрашен, самоотвержен, да закаля в борбата с трудностите и лишенията волята и характера си, да подчиня и личния си живот на великото дело на работническата класа. Влял се в редиците на организираните печатарски работници, младият Димитров работи неуморно, изучава усърдно класиците Маркс и Енгелс и едва 18 годишен е активист в Софийското печатарско дружество. И когато през 1902 година встъпи в редиците на Българската работническа социал-демократическа партия, Димитров заяви: "Искам да бъда партиен член, защото съм дълбоко убеден, че работническата класа може да се освободи от експлоатацията не по пътя на класовия компромис, а по революционен път." Ръководен от забележителните пролетарски революционери Димитър Благоев и Георги Кирков, Димитров стремително расте като талантлив функционер на синдикалното движение у нас. – 1905 година. Русия.
Суровият звън на революцията отекна и в България. 8-часов работен ден, жилища, хляб, на борба. Над Перник тегнеше тъмна непрогледност. Перник представляваше царство на мрак, робство и страшна нищета. Димитров ръководи организираната от партията пернишка стачка. 35 дни миньорите не влязоха в рудниците. Това бе гигантски двубой между работническата класа и буржуазията. Ръководени от партията и Общия работнически синдикален съюз, стачките заляха цялата страна, от Перник до Русе, от Мина Плакалница до Бургас и Сливен. И Георги Димитров, безстрашният и смел работнически трибун, бе навсякъде. Люба Ивошевич. Стачката върви задоволително. Бодра и весела бъди Люба. В 1906 година Георги Димитров свърза живота си с Люба Ивошевич, работничка шивачка, вдъхновена революционерка и поетеса. В течение на четвърт век тя премина заедно с мене трънливия път на пролетарския революционер, и то с една изключителна твърдост и издръжливост, с непоколебима вяра в правотата на делото на социализма и с несъкрушима увереност в победата на това велико дело. Георги Димитров бързо расте в редовете на партията. От 1904 година той е редовен делегат на всички нейни конгреси. 1909 член на Централния комитет. 1913 депутат в парламента. Оратор, трибун, любимец на работниците. Цялата страна е поле на неговата дейност. Той говори, агитира, зове работниците в дух на пролетарски интернационализъм и международна солидарност, клейми буржуазията и нейната власт. И злокобната черна джамия не стресна героя. Запламтя още по-силно работническата любов към него. Писма, телеграми, протести отрупваха властта. Долу ръцете от Димитров. Свобода на Георги Димитров. Отворете вратите на черната джамия. Дейността му преля границите на родината. Заедно с дядо той е делегат на първата Балканска социал-демократическа конференция в Белград. Делегат на Интернационалната синдикална конференция в Будапеща. Делегат на Втората Балканска социал-демократическа конференция в Букурещ. А в Виена той се бори за революционния характер на синдикатите, за единство на работническата класа. Война. Империалистите подпалиха Европа. Цялата партия е на крак. Война на войната. Войната е империалистическа. Тя е против интересите на работническата класа, на народа. Долу войната! Да живее мирът! Димитров е неуморим. В парламента, на фронта, в тила. Ала убийците и грабителите имаха затвори. Но може ли да се окове в вериги волята на народите за мир и свобода? 1917 година, октомври.
Защо проливаме кръвта си? Какво ще спечелим от войната? Питаха се войниците на фронта и се побратимяваха. Българският народ възторжено посрещна Великата октомврийска социалистическа революция. Руската революция е най-голямото събитие днес върху всесветската история. Тя се явява предвестник на нова светла ера, предвестник на един нов свят, който се приближава. И тези, които бяха на фронта, напуснаха окопите и тръгнаха към столицата да търсят разплата. Юнкерите на Фердинанд и немските им съюзници удавиха в кръв възстаналите войнишки маси в долината на Владая. Но партията живееше. На стачка са вдигнати транспортните работници. Начело на стачката Димитров, заедно с Васил Коларов и Христо Кабакчиев. Грамадни са нейните поуки. Те са вече едно истинско завоевание, както за непосредствено участващите в борбата работници, така и за целия пролетариат. Същата година партията на тесните социалисти се преименова на Българска комунистическа партия и заедно с болшевишката партия стана съоснователка на Третия комунистически интернационал. В 1921 година Георги Димитров заедно с Васил Коларов е делегат на Третия конгрес на Коминтерна в Москва. Незабравими дни. Георги Димитров се срещна с Ленин. На нашия любим и незаменим вожд на всемирната пролетарска революция, другаря Ленин, от Централния комитет на Българската комунистическа партия. За ЦК Георги Димитров. И когато смъртта прекъсна живота на вожда, Георги Димитров беше между първите, които отидоха в дома на Ленин, за да се прости завинаги с него. В България реакцията надигаше глава. Народният дом в София е опожарен. Земеделското правителство е свалено. Земеделският водач Стамболийски убит. В страната пристигна генералният секретар на Коминтерна Васил Коларов. Нов курс на партията. Димитров пламенно провежда новата болшевишка линия. Единен фронт на работници и трудови селяни. Сега или никога. Септември 1923 година. Коларов, Димитров и Гаврил Генов са ръководители на военно-революционния комитет на първото антифашистко въстание в Европа. Народи от всички полета на труда, притичи се многобройно от села и градове под разветите червени знамена. Хвърли се смело и мъжки в славната борба. От свещената кръв на борбата ще изгрее зората на свободата, благоденствието и мира. Напред на смела и славна борба! Напред към победа! Да живее републиката на работниците и селените! Да живее работническо-селското правителство, правителството на труда!
Антифашисткото народно въстание през септември 1923 година е преломен момент в развитието на партията от теснячеството към болшевизма. Виена. Георги Димитров пое тежкия път на емиграцията. 2 смъртни присъди тегнат над неговия живот. Но където и да съм бил, аз не съм преставал да мисля и да работя за своя, за българския народ. Коя бе първата задача? В тази печатница българските комунисти-емигранти отново издигнаха правдивото слово на партията. Отворено писмо до работниците и селяните в България. Никакво униние, никакво отчаяние, никакво малодушие. Горе главите славни борци. Да живее трудеща се България. Много бяха пътищата, по които словото на партията достигаше до родината. За делото на партията и работническата класа трябваше да се намерят безброй възможности. Често прокудените революционери се разхождаха с лодка по Дунав, за да обмислят, да чертаят пътищата на борбата. И кафене Вундерер биваше средище на конспиративни срещи. А в това кафене Грил Парцер Димитров се срещаше с работници-функционери на австрийската компартия. Ако виенската полиция пожелаеше да се види с него, тя трудно би постигнала това. Много бяха домовете, в които той се подслоняваше. Димитров работеше за живота и обичаше живота. Той общуваше с културата на този хилядолетен град. Ако не искаш да бъдеш наковалня, бъди чук. Макар и в емиграция, Георги Димитров зовеше съвестта на Европа. Горки, Барбюс, Ромен Ролан, Айнщайн. Приятели наши, помогнете на българския народ. Кръв го потопи фашизма. Германия в началото на 30-те години. Фашизмът бавно, но сигурно настъпваше. Фашизмът не е местно, не е временно или преходно явление. Той е цяла система на класовото господство на буржуазията и нейната диктатура през епохата на империализма и социалната революция. Накъде? Германската комунистическа партия знаеше накъде. Тя сочеше пътя. Ернст Телман зовеше. Но на 30 януари 1933 година старият негодяй Хинденбург поднесе властта на Хитлер. Като огромна средновековна клада пламна Германия. Може би има някой между нас, който не ще ми прости, че унищожих марксическите партии. Но, приятели мои, аз точно така унищожих и другите. Аз заявих на моята полиция: когато стреляте, стрелям аз.
Ако някой падне мъртъв, аз съм го убил. Само едно искам от вас. Да не гърмите във въздуха, а да стреляте на месо. Но това не им стигаше. Пожар! Райхстагът в пламъци! Въоръжено въстание! Червените ще бъдат обезвредени! Светът ще узнае истината! Победа! Крещяха те. Много рано! На 27 февруари 1933 година, на път за Берлин, Георги Димитров научи новината от вестниците. Берлин. Два свята, два антипода. Берлин, гнездо на фашизма и център на германския пролетариат. Всеки ден в определен час Димитров се обаждаше на германските другари. Това бе знак, че работите са вред. Но този ден телефонът не позвъня. Димитров бе арестуван заедно с българите Попов и Танев, обвинени в подпалването на Райхстага. Гнетяща затворническа тишина. Пета неделя тук. До кога още? И аз пак стоя в моя бит окован. Но от Антон никаква слабост. Да, никаква слабост. Дори и при тази ужасна вест. В Москва завърши жизнения си път Любица Ивошевич Димитрова. Люба. На 21 септември 1933 година Димитров бе изведен от затвора в Лайпциг и откаран в имперския съд. Този ден започна историческият процес. Предстоеше голям двубой. Вниманието на целия свят бе приковано към тази сграда. Тук бяха всички. Подсъдимият Вандер Лубе, оръдие на хитлеристите. Останалите подсъдими. Председателят доктор Бюнгер. Палачите. Тук бе и тя. Майката. И него ли ще ми отнемат? Не, той ще победи. Той няма да загине като другите. Тодор, изгорен жив в обществената безопасност. Никола, изгаснал сред мразовитите сибирски каторги. Костадин, пролял кръвта си в Балканската война. Той няма да загине. Той ще победи. Димитров, длъжен съм да ви предупредя, че се намирате пред Върховния имперски съд и че трябва да се съобразявате с това. Верно е, че съм болшевик, пролетарски революционер. Също така е верно, че аз като член на изпълнителния комитет на Комунистическият интернационал съм отговорен, ръководещ комунист. Съвършенно правилно е, че съм за пролетарската революция и за диктатурата на пролетарията. Дълбоко съм убеден, че това е единственият изход и спасение от икономическата криза и военната катастрофа на капитализма. Аз съм тук, за да защищавам комунизма и себе си. Светът е изумен. Първият удар
е нанесен. Димитров атакува. Палачите отстъпват. Злодеите разобличени. Великата съветска страна издигна мощен глас за разкриване на истината. На контрапроцеса в Лондон съвестта на свободолюбивото човечество каза своето категорично заключение. Райхстагът е запален от ръководни лица на национал-социалистическата партия. Свобода за подсъдимите! Свобода за Димитров! Издигнаха гласовете си хората от цял свят. От Париж, от Лондон, от Ню Йорк. И великият Анри Барбюс разобличаваше провокаторите. Les accusés sont dans les chaînes et ils ont aux mains des menottes. Le monde entier proteste contre ces procédés sauvages. C'est une honte que ces hommes portent des menottes. Ces menottes doivent tomber. В тези трудни часове Васил Коларов, макар и далеч, бдеше за съдбата на другаря си. Скъпи ми Василе, скъпи приятелю, свобода на Димитров. За това се бореше и кафявата книга. Тя разкри пред човечеството кървавия образ на фашизма. Макар и стенеща под бутуша на жесток полицейски терор, българската работническа класа подпомагаше своя верен син в неговия двубой с фашизма. За удобство на свидетеля, министър-председателят Херман Гьоринг, процесът беше пренесен в Берлин. Решителна битка. Сами преценете, кой беше победителят. ако не искаш да бъдеш наковалня, бъди чук. Възелът се разплиташе. Ернст Телман бе в затвора, но Вилхелм Пик предупреждаваше за готвената провокация. Макар и жестоко ударена, германската компартия живееше. Тези малки книжки с безобидни заглавия, Котешкото огледало, Ханзи, Дон Жуан, Джими Бекет, съвременни жени, разкриваха истината за гнусното фашистко престъпление. Името на Димитров се носеше от уста на уста. Тази папка съдържа книжата по един процес, воден в Хамбург срещу група комунисти, ревностни разпространители на нелегална литература по време на процеса. Само 3 от участниците, между които Фридрих Янзен, надживяха ужасите на нацистките концлагери. Много бяха обикновените германци, от чиято морална подкрепа Димитров черпеше сили и надежда. Привет! Ние сме с теб.
Победата е близка. Наистина, победата наближаваше. Защищавам себе си като обвиняем комунист. Защищавам своята собствена комунистическа чест. Печатът не само ме хулише, но във връзка с мен наричаше и моя български народ див и варварски. Верно е, че българският фашизъм е див и варварски, но българската работническа класа и селените, българската народна интелигенция съвсем не са диваци и варвари. Диваци и варвари в България са само фашистите. Но аз питам господин председателя, в коя страна фашистите не са варвари и диваци? Ето защо протестирам против нападките срещу българския народ. Нямам причини да се срамувам, че съм българин и се гордея, че съм син на българската работническа класа. Ние, комунистите, можем сега не по-малко решително, отколкото старикът Галилей да кажем: и все пак тя се върти. Колелото на историята се върти и ще се върти до окончателната победа на комунизма. Но дали вие можете да разберете това? Имперският съд бе принуден да оправдае Димитров. Но какво да се прави с него? Объркани са нацистките водачи. Заседания, доклади, писма. Райхсминистърът Нойрат смята за целесъобразно Димитров и другите двама българи да бъдат изгонени от Германия в най-кратък срок. На мнение сме Димитров да бъде изпратен в концентрационен лагер. Господин министър-президентът Гьоринг не може в никакъв случай да приеме един политически престъпник, който в бъдеще ще бъде негов заклет враг, да бъде пуснат на свобода. До райхсминистърът Ръм. До райхсфюрера на СС господин полицай-президент Химлер. До заместника на фюрера райхсминистър Рудолф Хес. До господин министър-председателя. Драги Дилс, що се отнася до случая Димитров, аз заставам на позицията, която Гьоринг и вие заемате. Хайл Хитлер! Химлер. Решението на райхсканцлера относно Димитров, Попов и Танев. Да бъдат изгонени от пределите на Германия. Накъде? В родината. До министър-председателя Никола Мушанов. Повтарям моето официално искане да се завърна в родината си. Лицата са изгубили българското си подданство и следователно няма никакво законно основание да се изпращат в България. Мушанов. Но той имаше още една родина – съветската страна. На 27 февруари 1934 година победителят от Лайпциг беше братски посрещнат от московчани. Я хотел, дорогие товарищи, использовать случай через советское кино передать сами сердечный, братский привет трудящихся Советского Союза и в первой очереди в Москве, великой столице нашей великой страны. Вместе с пролетариатом всем мире трудящиеся Советского Союза боролись для нашего освобождения.
последния удар против упрямства немецкий фашизм, въпросът нашего освобождения бил сделан официально в стране Советского Союза с принятие на трое българов советских граждан. Мы свободны здесь, за стенках немецкого фашизма, этого варварского фашизма в мире. Находимся на свободе нашей собственной великой стране. Да здравствует Советский Союз, этот оплот окончательной победы международной пролетарской революции. Дорогой товарищ Димитров, разрешите вас приветствовать с прибытием к нам в страну. Нет слов, чтобы выразить всю нашу радость по поводу вашего прибытия. Спасибо, товарищ. Вместе будем драться. Драться по суше и на воздухе. И словом шею наших врагов. И отново сред своите. Както в ранното детство, баба Парашкева плете пуловер за своето момче. И както в миналото, отново с верния другар. Дорогой дядя Димитров, я была такая печальная, что вы все сидите в тюрьме. А потом я сама вычитала из газеты, вас выпустили из тюрьмы, и я сейчас радостная. Приезжайте к нам в гости в город Минск. Мы вас все хотим видеть. И мой папа, и мама, и наша работница Люся. Отново в предните линии на борбата. Заседава 7-ият конгрес на Коминтерна. Димитров изнася основния доклад. Власти есть, товарищи, как правильно его охарактеризировал 13-ти пленум исполкома Коммунистического интернационала. Открытая террористическая диктатура наиболее реакционных, наиболее шовинистических, наиболее политических элементов финансового капитала. Самая реакционная разновидность фашизма – это фашизм германского типа. Он нагло именует себя национал-социализмом, не имея ничего общего с социализмом. Гитлеровский фашизм – это не только буржуазный национализм, это звериный шовинизм. Это правительственная система политицизма, система провокации и пыток в отношении рабочего класса и революционных элементов крестьянства, мелкой буржуазии и интеллигенции. Это средневековое варварство и зверство. Это необузданная агрессия в отношении других народов и стран. Фашизм внешней политики – это шовинизм в самой грубейшей форме, культивирующий зоологическую ненависть против других народов. Материалите на 7-я конгрес проникваха в България под всевъзможни невинни заглавия. Драги другарю Димитров, с огромен интерес прочетохме твоя великолепен доклад, който с болшевишка ясност и убедителност посочва пътищата на победата над фашизма и тържеството на пролетарската революция. Нашата партия
славната българска комунистическа партия и героичният български пролетариат са горди, че са могли да издигнат от своята среда такъв достоен кормчия на Коминтерна. Георги Димитров бе избран за генерален секретар на Комунистическия интернационал. Гигантска задача. Начело на колектив от видни комунистически функционери, той следи, напътства, контролира, съветва, учи. Верно. Целесъобразно. Но където и да съм бил, аз не съм преставал да мисля за своя, за българския народ. Нов курс. Народен фронт. В България пристигнаха нелегално Станке Димитров и Георги Дамянов. За народен антифашистки фронт. Този лозунг се носеше из цяла Европа. Народният фронт победи в Испания. Но републиката е в опасност. Хиляди антифашисти, дошли от целия свят, подкрепиха застрашената Испанска република. С името на Димитров, мнозина от тях се хвърлиха в огъня на епичните сражения край Мадрид, Гвадалахара, Брунете. Фашизмът, това значи война. Предупреждението на Георги Димитров в Лайпциг стана ужасяваща действителност. Полша бе опожарена. Франция поругана. Белгия и Холандия погълнати. Но светът изтръпна поразен от най-коварното фашистко престъпление. 22 юни 1941 година. Фашизмът посегна на Съветския съюз. В тия дни, трагични за хиляди съветски семейства, и той, бащата Димитров, бе поразен. Загуби първородния си син Димитър. Дружба и мир беше предложил Съветският съюз на България. Но професорът Лакей и царят Палач бяха заложили вече родината. Пред българския народ стои колосалната задача да не допусне по никакъв начин използването на своята земя и своята войска за разбойническите цели на германския фашизъм. Върховен дълг на българския народ, на неговата армия и патриотична интелигенция в сегашният исторически момент е да се сплоти в могъщ отечествен фронт за спасяването на България. Народът се вслуша в гласа на Димитров, в гласа на партията.
Сталинград. Началото на края. От съветската страна безстрашни патриоти българи преплуваха морето. Други се спуснаха с парашути. Те носеха указанията на Димитров. Българският народ и неговите въоръжени сили трябва решително да преминат на страната на Червената армия, армия освободителка на България от немско иго. Девети септември 1944 година. Свобода! Девети май 1945 година. Над Райхстага се развя червеното знаме на свободата. Нюрнберг престъпниците бяха изправени пред съда на народите. Вие искахте да заличите от лицето на земята комунизма. Ти бе дързък и самонадеян обвинител в Лайпциг. Отговаряйте! Отговаряйте! Урокът на историята. Урокът на историята. 9 май, Берлин. Никога вече фашизъм на германска земя. Съратниците на Телман и Пик бдят. Навеки със Съветския съюз. На 6 ноември 1945 година Георги Димитров се завърна в родина. Ние го чакахме. Ние имахме нужда от него.
заедно с него, водени от партията, започнахме от тук. Бяхме бедни, изостанали, разорени, ограбени. Той бе непрекъснато с нас. Начело с него пометохме монархията. Него избрахме за министър-председател на първото републиканско правителство. А имаше и такива, които искаха да спънат колелото на историята, предателската опозиция. Но ние ги презряхме и разгромихме. Тази прекрасна конституция е написана с кръвта на нашия героичен и свободолюбив народ. Родината ни укрепваше. С неоценимата помощ на Съветския съюз, Парижката мирна конференция даде мир на България. Димитров виждаше залога на нашите успехи в дружбата ни с великата съветска страна и с всички социалистически държави. За нашият народ дружбата с Съветския съюз е като въздуха и слънцето за всяко живо същество. Дружба с Полската република. Приятелство с чехословашкия народ. Братство с съседна Румъния. Умножаваха се нашите приятели в цял свят. Приятелите на Георги Димитров станаха приятели и на Нова България. Той денонощно работеше за народа, за партията. Дойде историческият пети конгрес на партията. Пътят към социализма бе начертан. Другари и другари, ние не си правим илюзия. И в нашата партия не ще се намерят сериозни партийни другари, които си правят подобна илюзия, че пътят, по който върви партията ни, ще бъде гладък. Гладък като парлажа пред Народното събрание или Министерския съвет. И аз знаем, че този път е труден, търнист, но единствено спасителен път да работи с вас за народа, за нашата страна.
И обърнали поглед към бъдещето, ние се втурнахме към славни трудови дела. Начело бе работническата класа. Любим учител, мъдър другар, предан приятел. На любовта му отвръщахме с любов. Щастлив миг. От името на народа, председателят на републиката награждава председателя на Министерския съвет. И когато той трябваше да се радва на плодовете на своя труд, Централният комитет на Българската комунистическа партия и Министерския съвет на Народна република България съобщават, че във връзка с заболяването на генералния секретар на Централния комитет на Комунистическата партия и председател на Министерския съвет на Народна република България, другаря Георги Димитров, му е разрешен отпуск. Другарят Георги Димитров сега се намира на лечение в Съветския съюз. Драги Георги, днес всичките ми мисли са с тебе, моя сърдечно най-близък другар, с когото съм делил и най-големите радости, и най-тежките изпитания и смъртни опасности на борческия път на нашата славна партия. Най-силното лекарство против всяка болест е волята да се живее, за да се работи за щастието на народа, за величието на родината и осъществяването на идеала. А ти притежаваш в най-голяма степен такава воля. На нея ние с Цветана градим нашата твърда надежда да оздравееш в най-скоро време и те видим отново на твоя тъй отговорен ръководен пост. Много горещи братски целувки от мене и Цвета. На Роза най-сърдечни поздрави и благопожелания. Твой Васил и Цветана. Централният комитет на Всесъюзната комунистическа партия Болшевики и Съветът на министрите на Съюза на съветските социалистически републики с дълбоко прискърбие съобщават, че на 2 юли почина един от най-големите деятели на международното работническо движение, нашия другар и брат Георги Михайлов Димитров. Към България.
Последно пътуване. Белият мавзолей, изграден в сърцето на родината ни, стана свято място за нашия народ. От всички краища на земното кълбо, наши приятели, пристигнали у нас, първо отиват там, при мавзолея. Той не умира. Георги Димитров. Светло име. Символ на борба, надежда и мирен труд. Родината ни, свободна и силна, осъществява неговите завети. Под ръководството на мъдрата комунистическа партия, за кратко време от изостанала земеделска страна, България се превърна в съвременна индустриално-аграрна страна. Дойде историческият 7-ми конгрес на партията. В отчетния доклад на Централния комитет, изнесен от първия секретар другаря Тодор Живков, и в решенията на конгреса, бе начертана величествена програма за ускорено икономическо развитие на страната ни по пътя към комунизма. Другарю Георги Димитров, ние сме вече на широкия друм на социализма, огрян от слънцето на твоето велико дело. Родната комунистическа партия, която ти закали в битките, възмъжа и укрепна,
Народът ни, страдал векове наред, е свободен и богат. Страната ни горда и силна. Делото на мира и комунизма, твоето дело, другарю Димитров, живее и побеждава.